Господин Кирилов, какво е коментарът за този матч? Мисля, че се разделихме по две по-времена. Първото малко по-добре стояха отбора на Ботев, през втората част ние. Лошото е, че въпреки през втората част така нещо, териториалното преимущество, което имахме, не можахме да създадем по-чисти голови ситуации. Разчитахме повече на удари от далечно разстояние, което не винаги е правилното решение. Господин Кирилов, споделихте, че не сте създали, но все пак имаше и голови положения. Очевидно, така трябва да работите там. Като че ли куцат нещата, днес не успяхте да вкарате гол? Куцат и в двете фази. През първата част куцаха от прехода от атакова защита, защото ситуациите на Ботев бяха при бърз преход. Не е претрайно разиграване на топката. Там е едното место, на което трябва да наблегнем и разбира се завършата фаза, защото днес има доста ситуация. Мисля, че много малък процент от тях завършихме по правилния начин. Сигурно ви е омръзнало да ви питаме, но феномета на Беро и тя ви интересува новите попълнения. Скоро ще почнете да играете. Ние не мога да ви кажа. Това е процедура, която не зависи нито от клуба, нито от нас самите. Когато вземат работни визи, ще могат да играят. Каква беше причината да проспите първите 20 минути на работа? По принцип, може би домакините са стояли по-добре в този етап на матча, но не мисля, че чак е било проспиване, защото не е имало някакви ситуации пред нашата врата. Даже първата по-сериозна ситуация беше именно една минута преди гола на противника. Даже оттам стана бързия преход, който допускаме попадение. Винаги има домакински натиск през първите минути. В абсолютно всеки един двубой е нормално. Гостите се защитават повече. Тази загуба как ще повлияе от психологична гледна точка, директен съперник за това място, което всички се борят в дъното? Никак не трябва да повлиява, трябва да гледаме да спечелим следващия двубой. Благодарим.